Сложи биткоин. И стигаме вече до ето този твит от Bitcoin Archive, който това нещо, като го прочетох, буквално е така, my joke is dropped, дет се каза, има един израз на английски, е така, створено след така. Стоях и гледах, защото наистина, ето това вече е истинският такова sequence of events. Какво точно се случи и как се случи? На 20 декември, Майкъл Селър предлага на Илон Мъск his Bitcoin playbook. С други думи, как да му обясни как да закупи биткоин. Това е на 20 декември. Това е преди над един месец, преди един месец и две седмици. Така. Отново, ето този твит. Bitcoin is almost a scam. Чакай само да го гугълна, да видим, ще излезе ли твита. Ето го. Та твита е на 20 декември. И това не е, както казва Colin Talks Crypto, че е означавало, че той вече тайничко акумулира. Това просто не е вярно. Защото тук той каза, нали, че след като е говорил, after he talked, след като е говорил с Майкъл Селър, това просто не е вярно. Първо е твита. Оттам се стига до Майкъл Селър да му отговори. Сега не знам дали ще излезе тук реплая. Но Майкъл Селър му казва, ще излезе или няма да излезе? Не, не излиза, но няма значение. Майкъл Селър му казва така, нали, може да налиш пари в биткоин, аз ще кажа как да стане. Да. Serious event е, че на 20 декември, верих ли от твита, той твитва биткоин и сомо с булшита с фиат мъни. След което Майкъл Селър отговаря на този твит, на същия ден, на 20 декември, и му казва, виж сега аз налях 1 милиард долара в биткоин, искаш да ти кажа как стана, без да мръдна цената нагоре. На 29 декември, CEO-то на Grayscale твитва, I see you at Elon Musk. Това нещо наистина, като стана, тръпки ме побиха и сках, holy moly, дали наистина Elon Musk е в контакт с Grayscale. След което CEO-то на Grayscale твитва, Twitter ще си изгуби ума, ще се побърка, когато Илон на кончерата Тесла разкрие, disclose това, че те държат биткоин. Това беше на 9 януари. На 9 януари. Те твитват, че Twitter ще се побърка. Което нищо не означава. Те ни казват, ние знаем, че Илон Мъск или Тесла са закупили биткоин. Той просто казва, че когато те го дисклоузнат, и как да кажа, това хинтва обаче, че той знае, че те притежават. И точно е това казва и Bitcoin Archive. When, not if. Което означава, че до 9 януари, което е вече 2 седмици, 3 седмици по-късно от 20 декември, и една седмица и 10 дена по-късно от 29 декември, когато когато CEO-то на Grayscale твитва, нали такова, най-вероятно вече Илон Мъск и Тесла са закупили биткоин. Лудница, лудница. Така, на 28 януари CEO-то на Grayscale твитва. Огромна вълна от капитал ще се налее в крипто. Аз така мисля. Само това казва. И тук, нали, коментар е, той не мисли. Той знае. Той може да види, нали, как се наливат парите, идват през тръбата. И трансферите, нали, как идват при тях. Така. И на 29 януари Мъск добавя биткоин към билто си. И казва, като погледнеш назаде и осъзнаваш, това беше единственото нещо, което можеше да се случи. Днес датата е 1 февруари 2021 година. В момента съм понеделник. Ето този series of events ни подсказва, не ни потвърждава, но ни подсказва, че най-вероятно Илон Мъск и Тесла, компанията, са прехвърлили пари, нали, Company Reserve и негови лични пари, в биткоин. Това не е потвърдено, но това ни подсказва, че най-вероятно се е случило и след месец, след 23, когато те кажат, заявят го публично, ще тъща побърка. Всичките Илон Мъск фенове, а те са едни от най-фирс феновете, защото ние им пукат, те са и 500 000 долара да струват, пак ще я купуват.
дето купуват такива flamethrowers, как се казваше, горелки, какви ли не глупости прави Илон Мъск и ги продава за абсурдни цени, хората ги купуват, просто защото са фенови. В момента, в който той каже, аз закупих биткоин, аз вярвам в биткоин, всичките му милиони фенове ще си излеят капитала в биткоин. И биткоин ще пъмпне на момента, примерно от 30к до 60-80к. Този сирийски вент просто ни показа какво идва и че се случва. Просто все още нямаме потвърждението. Така че все още това е една спекулация, но, как да кажа, conspiracy theory, но Илон Мъск, той трова и той не знам се какво, но според мен не случайно се добави биткоин като към описанието. Нямам търпение, просто нямам търпение. И всичките мечки, които в момента са излязли от хралупите си, от зимен сън се събудили и говорят как биткоина 42к беше топа, от тук само надолу, ще се види биткоина след 70% на корекция на 12 000, индийците продавали 5 милиона човека, ще ли да излязат от пазара някакви бедняци и ще ли разбираш ли да таковат, да сринат цената на биткоин, ще ли на 4000 долара да стигне. Много ме интерес, когато ударим стока, когато Илон Мъск каже, че е закупил, когато Тесла резерва се прехвърли в биткоин, процент от него, когато 1000 други S&P 500 компании последват примера. Много ми е интересно тия мечки дали ще се върнат обратно в хралупите си, дали ще се върнат обратно в пещерите си, от които излязоха и дали ще останат там. Интересно.